Заповядайте по реда на вдигане на ръка. Приключим с синдикатите. Благодаря, господин председател. Кремена Атанасова, КТ Подкрепа, синдикат на административните служители. Аз няма да правя анализ на бюджетната политика, която това правителство е възприело. В становището, което сме изразили ние, сме споделили както критиките си, така и нещата, които одобряваме. Господин Димитров каза голяма част от нещата, които и ние бихме могли да кажем. Вървят преговори, на някои места имаме успехи по отношение на доходите и политиката по доходи в бюджетния сектор и държавната администрация. Аз ще си позволя в изказването си да обърна внимание на всички вас за това, че вече трети пореден бюджет ние говорим за заплатите в Националния статистически институт. Едва преди няколко месеца, лятото, когато се приемаше тази годишния бюджет, в разговори с всички парламентарни групи, всички вие бяхте на мнение, че заплатите в статистиката трябва да се увеличат, но просто сме закъснели с искането си. Сега, през тази бюджетна процедура, лично аз проведох разговори с една част от вас, нашия президент господин Манолов също. Касае се за 7 милиона лева. 7 милиона за 1000 работещи в статистиката. Те направиха 2 протеста, знаете. 1000 души, които са изпратили и вас тук, за да реализирате политиките си. Благодарение на тези хора и вашите заплати се актуализират периодично. Не бива да подценяваме техния труд и да го оценяме на 803 лева месечно възнаграждение. Така че, моля ви да бъдете разумни и всъщност тези 7 милиона лева да бъдат осигурени за колегите в Статистическия институт, защото опасявам се, в противен случай ще продължим не само да губим още хора, а статистиката ще бъде в невъзможност да изпълнява своите ангажименти към държавата, на чието данни, на данните на Статистическия институт се крепи всяка една политика, която присъства в бюджета и във всеки един закон. Така че още веднъж има предложение. Моля всички вас за подкрепа. Благодаря ви. Министър Василев, как бихте отговорили на това, което казах от КТ Подкрепа? В принцип това, което беше заложено в проекта за бюджета и изпратено тук към комисията, е да има обща сума, която Министерски съвет след оглед на всички системи да прецени коя система колко да получи, а не това да се решава на база на парче и искания и на това кой вика по-силно. Така че това е обща бюджетна политика, останали са доста голяма част от тази сума и Министерски съвет с методиката и модернизация на администрацията може спокойно да вземе тези решения и наистина предостави средства. Така че това, според нас, средства да идват с панделка не е най-правилният подход, защото той изключва нормална аналитичност, изключва сравнение на реалните заплати. Ние направихме, между другото, на всички първостепенни разпоредители с бюджет, какви заплати и ДМС-та вземат. Това е предоставено и на синдикатите, и на Министерски съвет като информация. И мога да ви кажа, че нещата изглеждат доста интересно. Първо, разлики между различните нива в едни и същи структури, които са доста фрапантни. Второ, разлики между самите структури и трябва да има истински подход към цялата ситуация, който да е планомерен, а не да се казва на тези 3 милиона, на тези 2 милиона, на тези 5 милиона, без да е направен този анализ. Това е моят отговор, иначе труда на колегите от статистиката е изключително важен, както вие казахте, и съм сигурен, че Министерски съвет сравнително бързо ще може да вземе адекватно решение. Но ще ви дам примери. Имам министерство, в които най-ниско платената длъжност младши експерт, ако се сложи и ДМС-то, е 2000 лева. А има цели структури, където това е може би най-високата заплата в структурата. Да, така че това според мен може и да направим, ако искате, отделно заседание на бюджетна комисия по тази тема и това да се огледа, но така или иначе това е в прерогативите на модернизация на администрацията на Министерския съвет и те трябва да следят за тази политика и да се подсигурят, че няма да се случват такива дисбаланси. Има ресурса предвиден в този законопроект да могат да го направят. Благодаря ви. Аз лично съм удовлетворен. Сега сте вие.